Бавничко. Преден, заден. Стига, арбита правят за витари. Защо да не правят? Чудно ми е. Чудно ми е. Не, няма за всички коли. Няма за всички коли. За Паджеро 2.5 турбо дизел няма преден блокаж. На RB. Няма. Само на големия диференциал има. Аз нали моите препоръчах и той вика, ако е малкият диференциал, викам как малкият 3.5 бензин. Вика за 2.5 малкият диференциал няма блокаж. Преден. Има заден. А в дългия има заден, бе. Заден си има оригинално. Канти за преден. Само 2.8. Татарски заради полоски, защото се умери. Опира някой там. Самурая все пак много стане. Нави малко обратен. Минаваш, ама на косъм, да не го целим. По-добре без Стига! Не пускай назад повече. Сега ще можеш да го вземем. Дай. Тук трябва да я засилиш малко. Страшно ли им се видя или? Не. Пет Петра. Нанко, не можеш ли да видиш оттам по-право? Дай назад и опитай да заходиш по-настрани там. По-отдалеч. С бутежния род. Явно имаш нещо там. Нанко, дай назад и оттам мини. Много е ниска, всеки път опираме. Чакай. Така е, той върти на Киргела. Той да ти иска много яко. Атка! Е така, върти! Тук трябваше газа. Трябваше газ, ама... Къщата. Ти карал ли си вика такова, не? Дай гай, ми няма ка свършил, де да даде тая газ? Той е дал додолу човека. Да влезеш в никията. Цето, тая няма ли оригинално отзад? Няма да е нищо. Като мен. За мен е малко, към мен. Дай! Атка! Атка! Браво! Дай напред, Дай още напред! Давай напред! Пълен, натам! Ляв! И дай напред тогава малко, дай напред! Дай! И колкото го си. Красиво! Трябва да направим маневра малко! Стига! Върти обратен, пълен! Не пуска! Дай сега леко назад! Дай! Стига, ще Стига, падне. красиво, сега ще Ще падне мини. от тук колелото, стига. Добре! Е така. Пълен! И сега не трябва да спираш като тръгнеш. Тук минава, давай газ! Отзад точно на корена. Върни пак малко. Малко да върни, малко. Малко обратен, върни, атка. атка с обратен. Малко. Пак напред. Дай малко назад! Не, напред. Стига. Стига! Давай сега, газ! Още един път ще стане. Още един път ще издей. Стане. Още един път. Стоп. Стоп! Атка, дай! Някой няма ли да се качи отгоре на лебедката? Сега трябва да пуснеш додолу пак. Янко, тя пак същата работа! Пак додолу, че дървото е близо. Назад! Много е разчупено Назад! и колелета увисват. Дай сега натам! Не, на състезанието от това име, ама просто не знаеш колко идеално. Чисто Дай напред! да. Да, ама и там хора карат сега, не е... Ама друга е набор. Така, виж сега, пусни малко, ама не да след цялата предна Дай гума. назад! Дай назад малко. Още малко и напедя. Стоп! Ай сега навивай към нас. Навивай ляво, така.
качиш оттам. Е така. Стига. Засилваш и пускаш до края си. И за знаеш колко за малко е, бе. Кръсо, бега малко. Кърпи оттам, ние го гледаме от тук. Няма повече назад, не може да дава. Сега ако имаш едно блокажче и един голям мотор. Не, да не я пуска, бе. Това е работа без блокаж и голям мотор. Това е ясно, няма голям мотор. Колко метра ти имаше? Охо, 30. Не, поне се качи там и да... Сега, Вишко, ако дадеш газ, да го прихвърлиш само това и си готов. Без да... На втора ли си? На коя тръгваш? На коя тръгваш? Красио, питай го на коя скорост. На втора те показва. Дай малко назад, дай малко назад. Дай да засилиш малко, дай. Дай. Давай на втора газ. Ай, дай на втора. Газ! Дай ли бетката, стига. Дай лебедката. Нямаше, ще ударим дървото, ще направим биля. Абе, ще лъзне, дай лебедката, не се извади. Така ли се отключи? Давай! Чакай! Чакай малко! Да развърти. Ай, отпускай! Изправи волана на там! Дай! Дай, бе! Накъде към тебе се? Направо да Помагай малко с гумите, бе! Добре. Значи,